Жесток бракониерски инцидент беляза първия ден от новия ловен сезон. Три елена и една сърна са били убити край язовир Студен кладенец до Момчилград. Това съобщи заместник-министърът на земеделието Георги Костов. Труповете на три лопатара и един срандак са открити до хижата на ловната дружинка край село Нановица, Момчилградско. За сега се знае, че извършителите на убийството са... е местен лидер на, цитирам, силна партия в района на Кърджали. Разрешение за лов е имало само за сърната. Извършителите са ясни на властите и в момента се издирват. По закон наказанието за подобно престъпление е до 3 години лишаване от свобода. Което е много грубо, тежко нарушение, което нарушителите подлежат на затвора. Надявам се, че ще бъдат доказана тяхната вина, защото се знаят кои са. Извършват се необходимите издирвателни дейности. Надявам се, че всичко ще бъде този път доказано.